Както и при предишната му кампания, неговото завръщане предизвиква бурни реакции и разнообразни мнения както в Америка, така и по света. В това видео ще разгледаме какво мислят американците за него след изборите. Ще чуем различни мнения, ще разгледаме интересни факти около кандидатурата му и ще разберем какво означава това за бъдещето на Съединените щати и международните отношения. Но преди това ударете един лайк, абонирайте се и натиснете камбанката, за да не пропуснете нищо ново. Да започваме. Кратък преглед на изборните резултати. Според окончателните данни от изборите, Доналд Тръмп води с малка, но решаваща преднина пред опонентката си Камала Харис. Въпреки множеството противоречия, свързани с неговата кампания, Тръмп успя да спечели доверието на голяма част от избирателите. Победата му беше оспорвана до последния момент в ключови щати като Джорджия и Пенсилвания, които играят важна роля за изхода на изборите. Тези щати често решават крайните резултати